Здравейте! В този урок ще ви запознаем с схемата на Джон фон Нойман. Той е бил унгарски учен, живял в началото на 20 век и се счита за един от бащите на модерния компютър. Сега ще ви представим неговата схема. Схемата му се състои от няколко основни части. Първата основна част се нарича централен процесор. Това е може би една от най-главните части във всеки компютър. Централният процесор се състои от няколко по-части, а именно аритметик-логово устройство, регистри и управляващо устройство. Другата основна част, това е системната памет. Тя се дели на ROM памет и RAM памет. Всички тези компоненти са свързани посредством шина. В този сектор, в който база с монтирана линия, се намира периферията. Тя се дели на входни устройства, изходни устройства и входно-изходни устройства.